nuestra nueva apariencia es el SnazQ9012. Yeah! Minecraft Crazy Survival. И сега да се намалява звука от играта. И аз... На... Са, са... На... 10... Аз на 37. На 9. Аз на 37. Аз на нарушено се... И... Да. И почваме новата поредичка с Наско 98. Да, аз за мен ще замеша Duke Nukem Forever, защото ми лъзна. Yes, bitch! И съм... Малко лаква сервера, ма няма... Абе, как ще лаките от тебе, бе? Да, бе. Аха, не, бе. Не, бре. Малко се забавя, няма няма значение, сега да преработим това дърво. Дърво? Това дърво? Да се направи една... Един крафтинг тейбъл. О, а не, овца, би овца. Ай, спокойно, аз съм 6 вълна, бе. Читър. А не съм е читър, бе, знаеш колко овце имаше. Читър. Читър, бая ти е читър. Ааа, честно ли? Утре кажи. Тъй почвам да набъркам дърво. Искам да ви кажа едно нещо. Да. А, бу-бу-бу-бу-бу. Известният израз на Наско 98. Известният израз на те, що ти само го казваш. О, да си усиля малко звука, да е по-епик. На 35. Овца. Тъпа овца! Бу-бу-бу-бу-бу! Yeah! Колко си епичен и харизматичен. И е... ми... поетичен. Трябва ми един тимбър емоция. Да, наистина. Че ме мързи да събирам дърво. Събирай бяло дърво. За ко? Еми, за да направя епична къща. Хубаво, че правиш къща, ме мързи. Че кой ще правиш, ще гледаш Гошо, прасето. А, аз тук съм на точно една полянка, която е свободна, измежду гората. Супер. Сървъра ти лагва. Абе, той е от тебе, бе! Да, бе, да, бе. А, то са за коса стъмба, бе! Да, бах, ама пък съм пуснал зомбитата. Мисля, ще умрем. Дай да прави бързо две легла да легнем докато не са се спаунали. О, лак. Аре, ама са телепортни при мен. Къде си, бе, байху? Телепортни са. А, как се пишеш, Анджела, да се пишеш. А, ейта, ейта, бе. Да, бе, чакай да отида при крафтинга. Ай, бах, че лагна тия сервер, бе. Ти си лагав. Да, бе. Не, бе. Ай, бързо прави две легла. Ай, легам. Виж го, бах, че лагавото е. Оф, мен да мина на малък екран. Що е? Да ще варя повече папаса. О, те са варя повече папаса. Баскива. Аз съм на голям. Абе, че настроих си в рамса да ми снима с 30 папаса и пак ми снима с 60. Ах ти изръцкото. Шанс. Аз ще събира малко коблестон. Събирай. И ми направи инструменти. После тя аз си ги вземеш. Къде ще ни къщата? Аз там намерих една полянка. А, мразя поляни. Искам те да имат дръвчета. Еми даде! Около нея. Около нея ще има да... Аз ще покажа. Тъй, 23 не преработено и 23 бяло. Запази 10, запази си 10 пре... Не. За чарко. 15, не. Запази си 15 непреработено и от двата вида, защото искам да направя къщата яка. А. Направи си го сам. Мамо, че се. Колко са 34? Какво оставам? 35. Няма само аз да ти събирам дърво. Е, мисля, че аз няма да събирам. Да. Коблестоин. О, 63 не е преработен, 15
преработено ти, 15 непреработено. ОМГ, точно, 15 непреработено. И 23 непреработено, обаче бяло. Айде дай ми инструменти. Къде си? Ти къде си? Ти къде? А, чета. Ива. Ко правиш, бе? Чакай, ей тука ми са де. Ей тука де е къщиката, ей на тази полянка. О, добре, няма значение, дай ми инструменти. Чакай си да ги направя. Ай, къде са те забили саплинки, бе, много мъдразен. Така, сега. Пъчки, всички. Пръчки събирам, всички намирам. Пръчки събирам, всички намирам. Ай, прави по-бързо. Така, лопачи. Направих и кирки, сега ще направя брадви. И мечове. А, така, ела сега при мене. Дай. Е, не ми ги подреди както трябва. Аз си ги подредих. И аз. Тъй, къде ще ни къща, почва да я строиш. Да, добре. Почвам за Sugar Canes. Само дето ще ми трябва още малко дърво. Още малко обикновено дърво ще ми трябва. Те саплинги ще си ги сложи. Някой ми пише по скайп. Баба Ганка. А, така. Та имам и Sugar Canes. Така сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Е, бах ти малката къща. Аз искам да е уютна и малка. Аре, бач малката къща, бе. А, половина, човек, ще видиш, че половината ще го оставиш свободно. Бач малката къща, ма няма значение, аре, кой ми пише по скайп. Омага, чакай, още един ряда. Престани, че я пишете. Нигде таки да. Яра, нигас. Аз скоро правя. На, бе. Чакаш да се селиш. Учвам за кобли стоен. What the fuck, чувам зомбита? Които не знам къде са, са меса. Не бе. Не, много няма напред. Внимай, че под нас има зомбите, чувам ги. Хочи по кафтая жига. Абе, ко ти пука в тая жега, бе? Важното е да си роша. Омер, си за дървото. Ой, извини, извини по телефона, момент за, за малко спръкнато. Чакай малко. Но ой, пиша музика. Кажи. Да. Да. Хо. Ай. Знаеш какво стана? Хо. Гледах днеска ти заберо и... И още двама са приели от елко. Къде бе? Валберо е. А. Ми, един Валко, Валко отшел, дето е 9-9 отшел при по-големите на проби и го взели пък 99-та. Дай ми всичкото си бяло дърво. Ехо. Чули бе, дай ми всичкото си бяло дърво. What the fuck, нещо стана с връзката. Нещо бъгна връзката.
Чакайте малко. Да, и аз съм тук. Правим интернета. Нещо. И да, нас го прави къща. И да, сега направим ли къща, приключваме епизода. Да. Бърна се епизода, интернета ми спря от всякъде. Извинявам се, че не... Служи се на този... Ей там с... Този филм, но... Служи се тук леглото. Хо. Тъй един крафтинг. Тук имам един крафтинг. Ей, тук тъй го оставам. Оставя го чест. Ние аз го оставя отвънка. На по-епично място. Еха. Окей. Айде да завършим къща. Момент само, аз тук трябва да свърза стъкла. Ей, те. Ако искаш, трябва да направим покрива. Смисъл следващия епизод да направим покрива. Сега само ети да го направим. Покрива по-нататък ще го мислим. А, да, прав си така ще е по-яко. Ама да. А, така. Така. Още глас пеем не трябва. Ама епизодчето са доста кратко е. Абе, карай аз неща да е дълъг. А, що? О, да, 4 пържоли. Аре бе, баси лага. Това е гласпин. Трябва да намерим и кол. Абе, ще изпечем за чаркол, ако трябва. Ние нямаме... А, ние имаме 10. Аз имам. Нямаме 10, в смисъл. Е, този чест и тук е моя. Този, а другия е твоя, чура. Абе, всичко общо бе. Оф, бах, скъпто е, дай малко дърво. Пека го. Виж, макар да излизам. Айде, сега излизам, аз нещо много съм събирал. Бах, тъпта къща. Бъскам се. Много малка, бе. Абе нищо е, аз обичам по-малки, пък по-уютни. Сега ако бяхме направили някаква хипергигантска, щеше половината да е празно. Карай, който пука в тая жега. И на тебе. Който пука. Дай малко торчо, бе. Не маме. Смисъл, чай... Аз имам бяло дърво. Чай, имам бяло дърво. Имаме чаркол, имаме чаркол. Направи малко торчо, аз сложа тук ти още. А само 12. Виж колко, си, виж колко бяло дърво сложих, ако не искаш го махни. Чакай, ето така. Ако... Ето, ето. Та напри и кот ще беше. О, тия са инструменти, заменили се? Да. Аз тук и аз съм също. Даже още една киркава кучевка. Тей, оставам Sugar Cane и приключвам епизода. А, служи тук е глас пейн. Давай, само... Чакай. А, така, чакай. Аре, бе, коста... А, то е 8. Аре, ако и... Махни санда, то стига, стига толкова си. Махни санда. О. А, кола, да. Остава. Готова, не? Ама, използвай другия чест. Абе, карай, бе, то е за инструменти. Тогава добре? Аз ще си помисля всички. Окей, и това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Продължаваме скоро новата поредица, тази как беше Crazy Survival. Продължаваме скоро с нов епизод. И да, чао! Чао!